Здравейте, аз съм Дилян, вие сте с парфюмни ентусиасти и днес ще направя едно бързичко представяне на мой любимец от една сравнително известна марка у нас. Става въпрос за американците от Mind Games и техния ментор. Наистина това е мой любим аромат от марката, няма смисъл да го крия, тъй като най-добре пасва на моята идентичност. Има кафе, има уд, има цитруси в началото, карамел, тамяни, такива леко опушени нотки. Парфюма е хем сладък, хем завива към гурме. Уда в никакъв случай не е животински, не е арабски стил. И парфюма е толкова добре бленднат, че в всеки един момент усещате някакви различни неща и нищо не взима превес над останалото. Марката в началото, когато излезе на пазара, получи доста хейт заради сравнително високите си цени и слабата си трайност. Но честно казвам, нещата, които аз и Антония познаваме, не сме се сблъсквали с липса на трайност или проекция. Този тук не е изключение от това правило. Доста траен, не толкова излъчващ, но определено създава един облак на около един метър от вас, който смятам, че очарова останалите. Ще ми е интересно да разбера кои са вашите любимци от марката и ако познавате ментор, какво мислите за него, тъй като е един от най-противоречивите им парфюми.